Доколкото разбрах, поне сте се поздравили на идване. Така. Здравейте, господин Силов. Чести почитание, много ми е драго. Сега, искам да продължим от там, докъдето стигнахме с господин Ченчев. Вие стигнахте ли до някъде изобщо? Ами, да, искам да ви кажа. Затова сега ще ви задам въпроса. Госпожа Нинова е все още лидер в оставка, се води. Не смятам. Момент, и слушайте ме. Господин Ченчев казва, тя регистрира листите. Кой ги реди? Останах с впечатление, че пак госпожа Нинова ги реди листите. Оттам насетне ще станат някакви сблъсъци. Добре. Обаче това решение, което вчера сте взели на Националния съвет, преди да стигнем до неговата легитимност, защото тя се оспорва, от вашите доскорошни колеги, това решение ще бъде ли вписано като някакъв вид актуално състояние на партията? Тоест, то ще промени ли възможността на госпожа Нинова да регистрира листите? То е леко юридически казус. Това е леко юридически казус. Заради да не кажа това, много. Не съм най-компетентният човек, който може да ви каже, но смятам, че трябва да го промени. Имаме решение на Националния съвет, взето с голям кворум, с голямо мнозинство и всякакви опити всичко това да бъде замъглено, просто ми се струват нелепи. Наистина са нелепи. Аз тук слушах обясненията на Иван Ченчев. Радвам се на неговия ентусиазъм и на това, че той защитава с голи гърди една незащитима позиция, но просто не се прави така. Само искам да обясня на вашите зрители да дам един пример. Значи, на Националния съвет вчера, целият Национален съвет, без нито един глас против на практика, задължи Корнелия Нинова да даде пълномощно на Атанас Зафиров, защото това е един много добър, нормален начин БСП да излезе от юридическия капан, в който го вкара Корнелия Нинова. Корнелия Нинова заяви, че няма да го направи, защото нямала доверие на Завиров. А имало тук... ли е кворум за това разбира решение? Разбира се, че имаше кворум. Само искам тук да ви покажа ситуацията. Значи целият Национален съвет дава доверието си на Атанас Зафиров да бъде изпълняваш функциите председател, без нито един глас против, но Корнелия Нинова, видите ли, нямала му доверие и затова не му дава пълномощ. Господин Симов, ние сме заложници на едно его. Оспорват вашите доскорошни колеги легитимността, кворума от състава, не от гласувалите. Това, вижте, това са... И за изключването на хората, не. И за... Кворум си имаше и това. Другото. Мисля, че чух тези заяждания, аз бях в залата. Залата беше препълнена и те много добре знаят, че беше препълнена и че кворум имаше. 105 души можеха да ги преброят или можеха да ги успорят, можеха да дадат някакви доказателства. И сега? 105 души гласуваха как ще за... Как се оправяте? Съжалявам, може да звучи леко жаргон, но как ще, как ще си редите листите? Въпросът ви е изключително адекватен. Защото нито един лидер до сега на БСП не си е позволявал да заплита партията в подобно юридическо блато. БСП има начини да се яви. Нека да успокоя. Дайте вариантите да ги разиграем. Има всякакви възможности. Пак ще ви кажа, не съм юрист, но дори ако Нинова продължи да блокира, има възможности. Виждал съм какво правят други партии. С друг мандат, с други регистрацията на други партии. И какво ще станете БСП тире? Примерно, Обединената левица не може да бъде спряна. Не, казвам ви го, аз не искам да излизаме с този вариант. Този вариант си има тежка политическа цена. Най-чистият вариант трябва да бъде БСП да се регистрира и после да направим коалицията, но разбира се, докато сме заложници на хора, които пет пари не дават за БСП, пет пари не дават за явяването на избори, а обясняват само такива неща, как те ще ли да регистрират, те ще ли да редят листите, аз отказвам да влизам в такъв разговор. Разговорът наистина е за БСП, но той трябва да се води по съвършено друг начин, а не с такива задявки, кой бил пред СГС. Коя в случаите се... на партията Корнелия Нинова какво вече да не е лидер. Очакваме сега? Следващата стъпка на вас едните и на другите в лицето на госпожа Нинова и останалите да от бивши членове на БСП, те ще оспорват. Вие какво ще правите? Как ще продължи целият този процес, за да стигнете сега до успешна регистрация? Опитвам се да обясня. Нямам представа какво можем да очакваме от Корнелия Нинова. И всъщност сега вие как ще се регистрирате в ЦИК за участие на избори? Кой ще стои, ще чака и ще се подписва? Вижте какво става с ДПС. Така, виждам. Ние... Да. Трябва да избегнем да този цирк. Да не ви отразяваме и ние по сходен начин. Ами да, то вижте сега. Цирковете в ДПС винаги затъмняват всичко останало. Не, нека сега обаче да кажа. Нямам представа какво може да очакваме от Корнелия Нинова компания. Оставете това. Вие какво обаче, ще направите? Така, към момента, за сега, на 9 септември, ключова дата, да. Върховният касационен съд трябва да се произнесе за това, кой представлява БСП. Проблемът е, че нищо не задължава Върховният касационен съд тогава да излезе с окончателно решение. Заради това миналата седмица наши юристи подадоха в съда молба решението да бъде изтеглено по-напред, още тази седмица да бъде обявено, в предвид на ситуацията, която има някакви срокове, които да се спазват. Смятам, че решението на Върховния касационен съд може да бъде само едно. Атанас Зафиров е изпълняващ функциите председател и той представлява БСП. И все пак всяко да го изчакаме. Всяко останало решение за мен граничи с правния абсурд,
Аз се надявам, или поне така са ни учили, че правото е територията на здравия разум. Здравия разум предполага това. Преди да видим съдебното решение, да не влизаме в, предлагам аз, в другите хипотези, защото най-вероятно има и такива хипотези. Ако реши едно, ако реши друго, вие как ще действате? На финал сме на нашия разговор. Очевидно тази сага ще продължи до произнасянето на съда. Господин Ченчев ми каза нещо, не стигна до края обаче. Финансиране отвън, вътре в БСП за противопоставяне и водене на, тази битка срещу Корнелия Нинова не. И хората около нея. Към момента... С пари, в смисъл финансиране. За как... Вижте, има ли такова нещо? Вижте, за какво става въпрос? Кой има интерес? Това, което се случва в БСП, е напълно нормален процес, абсолютно нефинансиран отвън. БСП беше след последните избори на прага на много съдбоносен избор. Да продължим да правим констатациите, че 151 000 гласа с успех 7,01% или да потърсим промяната. И заради това аз не приемам това, което той примерно чух Ченчев, какво каза. Сашо Симов, пажът на Нинова. Доверието не се дава един път завинаги. Доверието се дава, когато политиката е успешна и води нови избиратели. БСП в рамките на 4 години падна до пета политическа сила. Този избор стоя пред нас през последните, през последния месец след изборите и БСП тръгна да се променя. Никакви пари не са отвън. Сега? Това са здравият разум на хора, които казват, че с 18 депутата никой няма право да се хвали, че е парламентарно представен. Господин Симов, финален въпрос наистина. Давай. По повод на това къде отиде БСП през последните години. Ви цитирам едно интервю, отворила съм си го тук на телефона. От това студио, при мен сте били на 8 октомври 22 точно година. Точно така. Където казвате, цитирам, не бих нарекал резултата на БСП срив. Да, той не е добър, същевременно обаче БСП е на същите нива, на които беше от изборите през ноември. Лошо е, че ние не вдигаме резултата и това трябва да бъде анализирано, но е факт, че ние излизаме от едно много сложно управление. И тук, в това интервю, на практика казвате, Корнелия Нинова има още какво точно да даде като лидер на БСП. Няколко пъти вече ми... Кога обърнахте така позицията си и отпажат, между другото, някои колеги в различни сайтове ви наричат пажат на Корнелия Нинова? Да, видях, той че се превърнахте в... Не, вижте, тук става въпрос, пак ще се опитам да ви повторя най-важното. Финал, накратко. Доверието не се дава един път завинаги в политиката. Доверието се дава на база на конкретна политика, а успехът на конкретната политика зависи от едно единствено нещо. Как се обърнахте не, сега като ще позиция? Кажа, зависи от това, привличаш ли избиратели или не. Когато видях как БСП пада на 151 000 гласа, историческо дъно, 7,7... Това кога сега на последните избори? На последните избори БСП се срина от 9%. Тогава се казахте тогава... край. Корнелия Нинова, ви казвате, не, няма какво да даде повече на БСП. Изобщо не опира въпроса до Корнелия Нинова. Защото ви цитирам вашите думи. Опира въпроса до това БСП да се развива и да върви напред. Защото когато БСП е пета политическа сила, градското дясно е силно, а виждаме какво могат да направят те. Сгобка след сгобка. Съдбата на БСП е по-важна от съдбата на Корнелия Нинова. Колко повече се е сринала БСП, извинявайте, от 22 октомври до последните избори сега с тези 151 000 гласа, прощавайте. Колко е сриват? Опитвам се да разбера какво е променило и е натежало при вас с оглед на това, че БСП какво? Стои там, четвърта, пета политическа не, формация. БСП е пета политическа сила и ние ударихме... Говоря в периода, да. Който разискваме. Не, вижте, тогава БСП, защото ние... Аз им казвам ви честно, имах надежда. БСП излиза от управление, хората ще го оценят. Има възможност да направим нещо. Виждам, че водихме една битка за в Левицата, кой е по-най-левия, кой е най-автентичния. И смятах, че това дълго състез... време защитавахте госпожа Нинова. Точно така, и смятах, че това е състезание, което ще ни доведе до някакъв ясен резултат. Оказа се, че това е състезание с нулев резултат. Цялата Левица пострада. И извинявайте, застанал пред този срив на БСП, застанал пред очевидния срив, БСП падна по 20 депутата, аз какво трябваше да правя? Да стоя като слепец и да казвам, не, ние сме прави. Ами очевидно не сме прави, след като резултатът пада постоянно. Очевидно нещо трябва да се смени. Не знам дали лявото обединение не е добрата. Съжалявате ли за периода, в който защитавахте управлението на госпожа Нинова? Не съм на мнение, че човек, обърни се с гняв назад, имаше една такава книга на Джон Осбърн. Хубава книга, между другото. Човек трябва да се обръща с гняв към някои свои неща, но не съжалявам. Корнелия Нинова дойде в БСП и вкара една нова енергия. Проблемът е, че тази енергия в последните 3 години се използваше основно за битки вътре в Левицата, а не с нашите противници. Резултатът е БСП с 18 депутата. Смятам, че благодаря трябва ви, да си абсолютно ненормален, за да не потърсиш. Благодаря ви, господин Симов. Те първа ще видим как ще се регистрират БСП. Кой ще реди листите, по какъв начин, изобщо как ще се разберете, но първо очакваме съдебното решение, разбира се, което е ключово за отпушване на какъвто и да било процес. И да видим, да ви кажа честно,
Не е много приятно, когато се вижда това пред централната, пред Централната избирателна комисия. Въпреки, че някои политически наблюдатели казват, че това е оздравителен партиен процес за държавата ни. Но да видим, да видим. Очевидно разпад има, няма в една формация. Благодаря ви. Александър Симов от БСП. Господин Ченчев, щях по инерция и него да го представя от БСП, ама го изключихте. Добре, бързи новини, уважаеми зрители, с опцията да ги прекъснем веднага, за да ви покажем извънредно още политически реакции по всички ключови и водещи политически теми. Очакваме Бойко Борисов, лидера на ГЕРБ, да говори, така че имаме готовност, но първо започваме с новините.